преди да премина към следващия ни лектор, искам специално да кажа, че госта ми господин Хюсман, доктор Хюсман е тук вече отзад. Може да го приветстваме с едно ръкопляскане. Него ще може да го чуете след обяда. Сега продължаваме с младите надежди на българската австрийска икономика. Следващия човек, който ще говори пред нас, е завършил в родното място на австрийската икономика Виена, бизнес и право. В момента пише за екип и работи в IT сферата, като основният му интерес за дипломната работа, която е написал, е свързан с бизнес цикъла, нали, австрийската теория за бизнес цикъла, която въпреки че според Пепи голяма част от австрийската школа е влязла в мейнстрима, тази още очакваме да влезе. Да, помогнете ми да приветствам Калин Миков. Ами по принцип да, по-добре сте. Ако ти трябва помощ с ръцъкъм. Значи ти стои за стени, там аз ще смея. Значи ти махаш, аз смея. За да може да снимаме. Здравейте, за тези, които не се познава, съм Калин Миков. Темата, която си избрах, е доста обширна и затова съм подготвил презентация, която да ме държи горе-долу на предварително начертания път. И освен това ще спомена доста литература, която аз имам препоръчно да се прочете за по-дълбоко проникване в темата. Затова ще се водя по тази презентация. Моята тема е съвсем директно заимствана или директен превод, ако искате, от една от кратките книжки на Ротбърт, The Case Against the Fed. Всъщност тезите на Ротбърт срещу централното банкиране срещаме, разбира се, не само в тази книжка, да общо в почти цялото творчество. Предполагам за повечето присъстващите не е тайна кой точно е Мъри Ротбърт, но понеже подозирам, че има и някои хора, които са начинаещи в тази сфера, бих желал да кажа съвсем набързо някои думи за него. Мъри Ротбърт е икономист от четвърто поколение на австрийската школа. Значи той учи директно с Лудвиг фон Мизес, след като Мизес се премества в Нью-Йорк по време на Втората световна война. Освен като много продуктивен икономист, който е изписал буквално 10 000 страници икономическа теория, литература. Ротбърт също е много добър историк и освен това философ, най-вече на либертарианската етика. В него имаме така наречения манифест на либертарианството, The Ethics of Liberty и For a New Liberty. Има и много подробни исторически изследвания, най-вече в икономическата история на Съединените щати, но и на Европа. Днешната ми лекция се гради най-вече върху тези три книги, които се които до голяма степен се застъпват една друга. Значи две от тях вече бяха споменати от Влади и от професор Петров. Значи тези три книги на практика възпроизвеждат в доста упростени, доста разбираем стил цялата монетарна теория на австрийската школа. Като най-силно препоръчвам за начинаещи What Has Government Done for Money, защото това наистина е много кратка и много разбираема книжка.
Холбърт също има и една, даже не съм сигурен дали се да бори книга или е памфлет, който изследва и на практика историческите дадености около създаването на Федералния резерв. Това се The Origins of the Federal Reserve и също е много, много интересна книга. Това, разбира се, дали ще изчерпва творчеството на Ротбард за, за дългата му кариера и ще спомена и някои от другите книги в течение на лекцията. Тук ще наложи малко да се повторим с Влади. Не го правя, за да ви отекчавам, а просто монетарната теория е на практика сферата, в която австрийската школа най-много се различава от мейнстрима. Въпреки, че тази история с създаването на парите като чисто пазарен феномен, като така нещо ненарочен резултат от действия на свободни мислещи индивиди, това вече възприето до голяма степен и в мейнстрим икономиката, т.е. това ще прочетете и във всеки стандартен учебник по макроекономика за първи курс. Но това далеч не винаги е било така. Примерно директно учител на Ротбард, Мизес издава първата си първия стартап през 1912 година, теорията на парите и на кредит. Той няма директен превод на български, но да кажем това на парите и на кредита. Като първо по това време немската историческа школа все още е актуална и легитимна школа и първо от тях имаме един КНАП с неговата Штатхитеори дес Гелдес, което е, нали, държавната теория на парите. Постепенно Мизес и неговите последователи през 20-30 години навлизат в икономическия мейнстрим, както каза Петър, през 30-те години най-вече с преподаването на Хайек в London School of Economics. Тези проблеми се гледат, разбира се, в тази школа на изключително теоретично ниво, т.е. вербално, но по същото време започва да се забелязва и една тенденция към математизация на науката, която на практика води до сериозните разминавания на днес. Като спомена Влади, парите са чисто пазарен феномен, това с в крайна сметка на пазара се налагат тези разменни средства, които изпълняват няколко много важни функции за разменно средство, като трайност, делимост, хомогенност, разпознаваемост, като по разпознаваемост трябва да споменем и ще трябва да се трудне за фалшификация и съответно оскъдност. Това на практика много улеснява живота на хората, защото цените на след появяването на това общо разменно средство вече се деноминират само в една стока. Ако преди това трябва да смятаме, че една крава струва 100 яйца, въпросът е колко килограма череш струва. Може да се представим как една и съща стока има 10 000 видове цени, което ужасяващо много затруднява всякаква нормална търговска дейност. И навлизането на универсално разменно средство позволява и възникването на счетоводство, което познаваме днес. Разбира се, може да се представим как в една бартерна икономика на края на месеца един фермер се опитва да разбере дали всъщност е спечелил или загубил, като се има предвид, че е продал 3 крави, е получил яйца, кокошки, дрехи и така нататък. Затова е абсолютно невъзможно да се води нормално счетоводство в една бартерна икономика. И тук се слизаме до въпроса за оптималното количество пари, след като вече се е установила едно разменно средство на пазара. Това
Обично само по себе си малко странен въпрос, защото за други стоки не си го задаваме. Няма такова нещо като оптимално количество хляб или оптимално количество маратонки и така нататък. Тъй като все още живеем в свят на оскъдност, всяко увеличение на която и да е стока, носи повишаване на полезността на всички хора, понеже намалява крайната им цена. При парите това не е точно така, особено най-вече защото веднъж установени като разменно средство, едно увеличение на количеството пари не носи някаква ясна социална придобивка. Увеличението на количеството пари единствено служи за намаляване на покупателната способност на вече съществуващите. Тоест, в едно общество, където вече се установи отдадена стока като пари, което на исторически погледнато почти винаги са били благородни метали, като сребро и злато, не носи никаква полза допълнителното увеличаване на паричните средства. Това, разбира се, не означава, че цялото купуване за злато през годините на златните пари е било излишно или вредно. Златото и среброто имат и своите немонетарни приложения и от тази гледна точка увеличаването на това количество е задоволявало и нуждите на хората от немонетарните приложения на златото. Така, както споменахме, увеличаването на количество не носи никаква осезаема полза за обществото като цяло. Ротбард в книгата си The Case Against the Fed доста еднозначно разглежда инфлацията и фалшификацията под една глава. Тоест, до една степен ги смята за еквиваленти. Въпросът е, фалшификацията е ясно какво имаме предвид. В днешната ситуация, ако аз и стоям, седнем и седем, печатаме и не такива красиви левчета, това е очевидно незаконно и ние ще се обогатим за сметка на останалите. В годините на златния стандарт или на широката употреба на злато за парични средства, сме чували легендните истории за алхимиците, които са опитвали да добият злато от други материали или поне спорове да заблудят своите съграждани, като представят други по-ефтини метали като злато. Трябва да се отбележи, че понеже злато е твърде трудно за фалшификация, през годините на златния стандарт разширението или Ротбард също и този ще го нарече фалшификация се случва през банките, които издават парични субститути или заместители. Като това е тази схема е известна като системата на централното банкиране, която ще се запознаем също. Тук е също важно да се отбележи, вече навлизаме в разликите между австрийските и мейнстрим икономиката, е как двете школи разглеждат инфлацията, т.е. дефиницията на инфлация. Примерно в икономическия си трактат Man, Economy and State, Ротбард го дефинира като процеса на издаване на пари, което надхвърля покачването на запасите от злато или от сребро, което на практика покрива тези хартиени пари. А в мейнстрим икономиката за инфлацията винаги ще прочетете, че това всъщност е общо покачване на цените и съответно спадане на покупателната способност на парите. Като в оценяващия се измерва по разни индекси за потребителните цени, като CPI и подобно. Разбира се,
друг много важен момент от австрийската теория е, че всъщност проблема с инфлацията не е чисто математически, че ако увеличим цялото количество пари двойно, цените горе-долу ще се покачат двойно и изведнъж просто ще трябва да смятаме с двойно по-големи пари. Всъщност при инфлацията се случва едно много скрито преразпределение на богатство в полза на тези, които получават новите пари първи. Именно quantity theory, която се корени още в класическата английска школа, която приема и на практика до ден днешен горе-долу се изхожда от това предположение, че инфлацията се отразява равномерно на всички. Тоест, ако днес зарплатата малко увеличи парите в обращение на 10%, на всички сметки на банките автоматично биха се покачили с 10%, което очевидно е много далеч от истината и от реалността. Австрийците затова споменават за така наречения ефект на Кантилон, който също е късен на един френско-ирландски, мисля, икономист от 17 век, който на практика първи споменават този ефект, че първите получатели на парите печелят, защото те могат да се възползват пари при все още цени, които не са се напаснали на новото количество. И това можем да го видим, нали, абсолютно в ежедневния ни живот, точно с примера в момента с фалшифицирането на държавно издадените пари. Ако верно създадените пари магически се разпределяха при всички участници на пазара, то за фалшификаторите това не би имало никакъв смисъл, защото те няма да подобрят собственото си положение. Легализирана фалшификация Робърт нарича примерно така наречен процес на coin clipping, който е бил известен още от Римската империя, само може би от по-рано, когато владетели са прибирали количество златно монети в обращение, са изпилявали определена част от него и са го връщали същата деноминация на пазара, като по този начин, нали, са печелили от останалото злато при себе си. Както виждате, това е доста труден и лесно разкриваем процес, затова в голяма степен не са били особено успешни. Първият случай поне е познал в западния свят, когато едно правителство директно използва хартиени парични заместители, е в британската колония в Масачузетс през края на 17 век. Като тази колония, или този хората, които са живели там, често са се забавлявали, като са нападали съседната френска колония в Луизиана и са ги ограбвали, понеже те са били доста по-проспиращи от тях. И правителството на тази колония в опит, нали, да напълни празните си каси, просто е напечатал такива пари с обещанието, че когато ограбят Луизиана и се върнат за златото, то тези пари ще на практика ще дават право върху част от тези от това злато. Само че по-збитичко по време. Добре, тогава ще скочим някакво неща. Ами директно отиваме към бакирането с частичния резерв. Това не се накратко ще го спомена, защото Кузмо после ще издаде цяла теза, но най-важното, което според мен трябва да се спомене, че блокиран частичен резерв на практика смесва два типа блокиране, които сами по себе си са напълно легитимни и нямат инфлационни или други негативни ефекти.
Това е просто отдаването на кредити от собствен капитал или набрано от депозити, или така че депозитно банкиране, или предоставянето на безсрочни влогове, когато един човек на практика не се отказва от правото да разполага с тези пари, а просто го предава от съображения за сигурност или съображения за удобство на банката. Когато тези два вида банкиране се държат отделно, няма място за инфлация. Но когато депозити, които са дадени на практика безсрочно на банката, единствено за съхранение, се използват за кредитна експанзия, това води до увеличаване на парите в обращение. И освен това води до един правен абсурд, защото банките на практика създават напълно легитимно клейм, напълно легитимен иск на двама души върху един и същ физически предмет, то едновременно. Значи банките, които го критикуват това нещо, практика изпадат в една така наречена водена неплатежоспособност, защото ако всички клиенти едновременно се опитат да си изтеглят парите, които имат право сега на сумка да го изтеглят, тези пари ги нямат в наличност. И в историята се познаваме различни коефициенти на задължителни резерви, които са или възникнали на база на просто опита, които банките се събират в ежедневния бизнес, или които са наложени от правителството и Централната банка, което на практика примерно ако са 10% задължителните резерви, банките могат да дадат 90% от депозитите си като кредити, и което пък от своя страна ражда така наречения монетарен мултипликатор, който на практика е просто реципрочната стойност на този минимален резерв. Тоест в цялата банкова система изведнъж се появяват десетолно повече пари, колкото има на практика в банка. Да, и принципно в една свободна банкова система също е напълно възможно банките започнат да се занимават с банкиране с частичен резерв, но тогава има два много сериозни стопа за тяхната кредитна експанзия. Първото е, че клиентите на практика по всяка време може изведнъж да загубят доверие в тях и да пробват да си изтеглят парите, които на практика не са там, и да ги вкарат в банкрут. И другото е на междубанковия клиринг, когато дори да не е клиентите директно, а те просто депозират при други банки. Другите банки, те нямат пълна потреба за картинните парични заместители на първата банка и пожелават да получат съответните суми в злато. Като това през 17-18 век е проблематично и от правна гледна точка, защото тогава не е много изяснено външните фондирани парите в банките, дали са собствено все още на титуляр на сметката или на банката. Имаме още 7 минути. Добре, това ще го прекъснат. Въпросът е на решение на съда от 1848, което виждаме в една книга на Ротбърт, и което на практика решава, че банкерът е дължен да върне същите пари, същия сума пари, но какво прави междувременно си абсолютно негово грешка. Да. И това е вече момента на централните банки, които на практика са едно сътрудничество между правителството и финансовия сектор, т.е. на колузия срещу останалото общество. Първата централна банка в западния свят е банка в Ингланд, която е основана в края на 17 век при едни условия, които по-късно ще се срещнем почти при всички други банки. Просто правителството е фалирало с други граждански войни, освен това иска да води милитаристична външна политика, затова една банка се основава с държавни протекции и привилегии, които просто с новосъздадени хартиени пари изкупуват държавен дълг. И както можем да видим, само 2 години по-късно, от 36 000 паунда, които Bank of England има в трезорите си в злато, тя издава над 3/4 от милион паунда,
което, нали, съответно води до банкран на първата централна банка и се постави прецедент с другите с привилегиите, които правителството дава, като позволява банката да замръзи плащанията на злато без да фалира. И после виждаме доста често се повтаря това замразяване. И докато стига до 1844, когато министър-председател е Робърт Пиел, който е фашистски либерал и пробва да реформира тази система, която безвременно е довела до някакво сериозни бизнес цикъла. За съжаление, той като представител на така наречен currency school или валутната школа в английската икономика, се застъпва за банкиране за 100% резерв, но първо греши, като дава прерогатива за контролирането на това нещо на Централната банка. А от друга страна, те не смятат безсрочните депозити, така наречените demand депозит за парични заместители, което на практика най-сериозният пропуск, защото банките продължават да издават demand депозит, с което на практика предизвика отново бизнес цикли и банкови кризи. Да, тук имаме... Може по-бързо, защото... Да, ами просто да ви кажа, че ако просто някой ви каже, че всичката теория на бизнес цикъла не е вярна, защото имало бизнес цикли преди 1913 година, просто е необходимо да се запознаем малко повече с монетарната история на щатите, която има много задълбочени книги. Тук съм сложил и която направих му дисертацията на банката от 1819 година. През това цялото време банкирането в щатите е много далече от свободния пазар, смисъл то е силно контролирано от държавата с различни схеми, които просто идеята е върху парите в злато, които се намират в обращение, да се облукат с обратна пирамида, да се трупат хартиени банкноти, издадени от различните банки. И да, значи пътя към Федералния резерв, звучи малко като конспиративна теория, но също е вярна. Те са това идея, нали, на някакви големи уолстрийски банки, като JP Morgan, банките на Рокафедър и Кънлок, които дълго време лобират за създаването на лендър в Ластерфлот, който да спасява банките от кризите, предизвикани от собственото им разширяване. И на практика след 1913 година и в щата се появява Централна банка, която е формална частна структура, но когато виждате много е доста привилегии от държавата, което е много далеч от свободния пазар. Федералния резерв просто концентрира златните резерви при себе си и на практика от тях започва да издава свои банкноти Federal Reserve Notes, върху които пък другите банки продължават да разширяват първото предлагане, като дава demand deposits. Това просто е една графика от Ministry of Banking, просто наблюдава как върху обърната пирамида, как върху злато всъщност се разширява на сериозно първото предлагане. Да, и това е много важно, защото принципно Федералния резерв е създаден уж с... Федералния резерв е създаден уж с идеята да предпази бъдещите, да предпази от възникването на бизнес цикъл отново, но въпреки това тези бизнес цикли не спират, инфлация продължава да има и до днем днешен. По този въпрос бих много препоръчал American Great Depression на Ротбард. Да, и това е FDR, който конфискува златото на хората, за да ги предпазва от самите тях. Да, и това просто е една графика с спада на плантосовност на долара от основаната Федералния резерв. Виждаме загуби около 96% от днешен. И още една графика.
И да, просто не мога да приключа вещето тук. После да. Тази двучасова презентация е изнесена за 20 минути. А една книжка да напишеш? Докато... Мето да пише една. Междувременно... Кузман няма нужда да пишет. Да, това. Продължаваме с следващия лектор, който не знам дали може да се досети какво е. Той, както и Влади Свекаров е вон между Магелионер, кара своята докторатура тук в НБУ, един от основателите на Brain Workshop Institute и един от най-готвите австрийци. Пречи се сигурно на жест на спонтира. Представям ви Кузман Илиев. След такива лектори преди мене, които благодаря, които са изключителни, които посяха семената на това, което аз мисля да говоря, от една страна ми е по-лесно, защото вече имате някаква основа, от друга страна малко сигурно си мисля, че няма за какво да говоря, защото ако се загледа това, което те говориха, то леко се препокрива с първоначалната моя тема. Голямо благодаря, че сте тук, голямо благодаря, че отделяте от времето си, за да участваме в този интелектуален дебат. Разбира се, на нашите гости, Гидо Хюсман, Николай Герчев и на нашите домакини, Нов български университет. Аз съм си избрал една тема, която е посветена на един много голям дебат, икономически, много сериозен теоретичен дебат, в рамките на австрийската икономическа школа. Това е дебата между привържениците на така наречения free banking, свободно банкиране, от една страна, и от друга страна, онези австрийски икономисти, които считат, че банките трябва да банкират с 100% резерви. И едните и другите малко объркващо са free banker, защото те си представят икономическата система без централна банка. Но fractional reserve free banker-ите, онези, които смятат, че може да се банкира с частични резерви и това е добре за икономиката, се различават от другите, които смятат, че трябва с 100% резерви. Връщам малко лентата назад, за да ви покажа, че това не е изключително нов дебат. Не е дебат, който се случва само сега, това е дебат, който се е случвал през 19 век между много силни икономисти. И съвременните икономисти стъпват на него. Това е дебата между така наречената currency school от една страна и banking school от друга страна. Може да ги напиша, ако има нещо да записаме. Много напомнят този дебат през 19 век много напомня на това, което се случва днес в съвременния австрийски икономикс. Значи, 19 век, както Калин много точно обясни, един век на сериозни икономически кризи, много по-бурни, много по-нетрайни от това, което виждаме през голямата депресия, вече с наличието на централни банки, но все пак съществуващи. 1797 година, 1821 година, горе-долу съвпада с Наполеоновите войни, с малко отгоре, един период, в който Bank of England суспендира така нареченото плащане на възможността да се изплащат депозити, въобще банкнотите, които са разписка срещу тези депозити, в злато. Това е един период, в който правителството очевидно е трябвало да се финансира и е искало да има монопол върху паричното предлагане, за да може да води войни. Това се отразило в инфлация. Накарало е много хора да се замислят, парите май имат значение. Замислили се и теоретиците. Замислили се много сериозно по още един въпрос. След като вече възможността да се изплащат депозитите и банкнотите, разписките, които всъщност трябва да отговарят на това депозирано злато, бива възстановено. Всъщност, това, което се получава е, че някои икономисти, най-вече от валутната школа, забелязват, че ако банките, или Bank of England в частност, злоупотребява и емитира повече банкноти, повече разписки срещу злато, което има, цените в Англия се повишават. Повишаването на цените в Англия неизбежно прави така, че вноса изглежда много по-интересен като възможност за икономическите агенти. Какво правят англичаните и търговците? Започват да внасят от Франция, започват да внасят от други страни, където цените са по-ниски, което в един момент чисто логически прави така, че банкнотите
които отговарят на злато, се оказват в чужденците. Чужденците не им трябва да държат тези банкноти и започват да искат златните резерви на Банка Фигмант. Свива се паричното предлагане, почват едни драматични кризи и тук вече започва този голям дебат, тая голяма дискусия. Кърънси скула, валутната школа, на която Мизес е фен, която Мизес одобрява, смята, че е проблем да се създават пари от нищото, необезпечени с реалните пари по това време злато. Banking School, обратно, казва, че ако банките се конкурират на свободен принцип, имитирайки депозитни разписки срещу парите, това няма никакъв проблем, защото пазарът е изключително ефективен. Защото ако някоя банка злоупотреби и имитира повече разписки, те ще попаднат в клиенти на друга банка или в други депозанти, които ще искат това злато и това е един check and balance за системата. Постоянно ще прави така, че системата да се саморегулира. Разграничения имат в интерпретацията на нещата. Валутната школа греши и Мизес го признава за това, че смята, че това 100% резервиране трябва да бъде спазвано и регулирано от една централна банка. Както казваме, Banking School смята, че още централна намеса не трябва да има. Това е по същество един дебат за проинфлационната политика на Banking School, в която банките могат да емитират пари, за да задоволяват нуждата на търговията, и за Currency School, която смята, че на паричната маса трябва да е 100% обезпечена с метал. Оттам съответно и принципите, които извеждат двете школи. Валутната школа казва, че паричната маса трябва да е обезпечена на 100%, Banking School казва, че няма нужда да се обезпечава на 100% винаги, когато има свръхлимитиран, свръхкредитна експанзия, системата се връща към реалността, към нормалността, те да се каже. 1844-та, Калин го спомена, все пак валутната школа побеждава. Един акт, с който се забранява емитирането на нови банкноти. Но, къде греши още валутната школа? Тя не забелязва, че и депозитите също имат функция на пари. Тоест паричното предлагане може да се увеличава, просто банките минават към депозити, а не към банкноти, които би трябвало да фактически се ограничили. Естествено, че почват кризи, има една много жестока криза. 1847 година, изтича много злато, точно по принципа, който ви обясних. От Великобритания, много сериозен срив, всички казват, валутната школа се провали, този зачерпват я, въпреки че очевидно, че логически тя е права, но има много сериозни аргументи за това, че кредитната експанзия, че свърхимитирането пари обърква пазарните сигнали и създава много проблеми, но тя бърка, че с регулацията, че това трябва да е държавата. Ето къде намесваме, днес се прехвърляме в съвременността. За съжаление, в началото на 20 век този дебат е абсолютно забравен. Считаше, че банковата школа е победила. Централна банка се появява, която да почне да регулира този процес. Вече парите могат да се управляват, те се менажират по Кейнс, по Фишер. Вече този дебат въобще не съществува. Фри банкърския дебат на свободното банкиране без централна банка. И аз ви въвеждам сега в съвременността на австрийската икономическа школа, как се занимава с този проблем и смята, че той е много важен. И ще разгледам съвсем набързо ортодоксалната австрийска икономическа школа в лицето на нашите гости. Гидо Хюсман, господин Герчев, който за мен, честно го казвам, аз се гордея, че познавам и че имаме такъв българин, който за мен в монетарните въпроси, също равно с Гидо, заедно с Филип Багос, са топ ниво в света през австрийската школа. Значи, през австрийската школа, защото може да грешат тотално. Нали, аз мисля, че са прави, обаче може да се окаже във времето, че те грешат. Но това са наистина хората, които са лидерите на този дебат, както е бил. Само секунда ще ви кажа кой е бил Джак Маккалук, Джордж Норман и Лорд Овърстон за валутната школа през 19 век. Тук, така са тези хора днес. Banking School, от друга страна, Джон Фулъртън и Томас Тук. Интересни са, това човек трябва да се зароби, но аз го казвам просто да се види, че е имал такъв дебат. Какво днес се случва? Днес, къде е приликата между казах ортодоксалната школа на австрийците защитава 100% резервиране. Това са тези хора, които ви споменах. От друга страна имаме вече fractional reserve free bankers, тези, които смятат, че на принципа на Banking School банките могат да си имитират пари. Това е полезна функция, защото помага на търговията, налива пари в системата и така и прочее. Това са в днешно лице Джордж Селджин, Лоренс Уайт и Стив Хоровиц. Просто го казвам за тези, които днес го гледат и се радват неговите клипчета, но да знаете, че в същността си този човек сам по себе си чисто икономически е кейнсианец и монетарист. Защо? Защо фрибенкерите, fractional reserve фрибенкерите смятат, че е толкова важно днес банките да могат да имитират пари, да могат да имитират кредит отвъд това, което би било злато, а днес се нарича базови пари.
Защото те се страхуват от нарушаването на номиналното парично равновесие в икономиката. Това, което всички днес монетаристи и кейнсианци проповядват, N по V равно на P по Y, което е фактически парите в обращение по скоростта за единица време в година е равно на ценовото равнище по икономическия продукт. Най-общо казано, номинално не трябва да има неравновесие, не трябва хората в един момент да тръгнат да търсят много кешови наличности. Когато тръгнат хората да набират кешови наличности, това се отразява в спад на цените, защото има по-малко пари в икономиката, в обращение. Това е проблем. Днес решението на така, политическия свят е, че трябва да Централната банка да напечата. Fractional Reserve Free Bankerите, в лицето на Хоровиц и другите, смятат, не трябва Централната банка да напечата. Търговските банки могат да си го правят този процес перфектно и да връщат състоянието на икономиката към равновесие, обратно към номинално равновесие на цените в икономиката. Нещо, което австрийците от друга страна не са съгласни. И почвам вече едно по едно да ги сравнявам. Казвам с две думи. За какво са съгласни австрийците в рамките на този дебат? Че централни банки не трябва да има. Това е ясно. Едните смятат, че трябва да са с частични резерви, другите смятат, че трябва да е с пълно резервиране. Те са съгласни, че трябва да има златен стандарт. Златен стандарт, който да обезпечава паричната база и банките да не могат да емитират отвъд това, защото объркват цялата икономика, най-общо. Показвам ви как си представят процеса Джордж Селджин и другите. Те си представят процеса така. Значи те си казват така. Това е скоростта на обращение на парите. Това е количеството резерви, които банките имат в отговор на депозита, които емитират отвъд. Ако скоростта на обръщение на парите се увеличи, т.е. така, ние имаме един естествен баланс, който връща нещата към нормалност. И това е златният стандарт. Никога, ако те емитират парични заместители, отвъд резервите, които имат, нещата не могат да продължат много тук. Те винаги ще се върнат към нормалността. Но реално това, което се цели, е едно номинално ценово равнище. Което е абсолютно кейнсианската идея. Единствената разлика е, че те си я представят, че това ще го направи пазара, няма да го направи да речем Централната банка. Как си представят нещата австрийците? Той Калин малко нахвърля нещата. Те си представят, че има няколко вида банкиране и банките трябва да се съобразяват много с това. Едното е депозитно банкиране. Гарираш си парите, слагаш ги в банката и те са там, защото ти знаеш, че са там. Тук нямаме свръхмисия на кредит, защото банката държи винаги тези пари. Другото е заемно банкиране, кредитно банкиране, такова, в което ти действително се явяваш кредитор на банката. Ти отдаваш парите си и тя може да емитира, да дава кредити на базата на тези пари. Практически няма как да се раздадат повече кредити в австрийския сценарий на 100% резервиране. В смисъла на 100% резерви на Хюсман, Герчев и другите. Къде се различават процесите? Добре. Разликата е много проста. Разликата е в метода и в разбирането. За австрийците, които са методологически индивидуалисти, е много важно да има индивидуалния субект да има отношение към пазарния процес. Тоест, ако аз си оставя парите в банката, банката и знам, че те са там, тя не може да ги раздаде под формата на кредит, защото има два субекта, които в икономическия процес се борят за оскъдния икономически ресурс в момента. Австрийците смятат, че тази координация, щом някой е решил да увеличи кешовите си баланси и да ги сложи в банката, той иска да повлияе на конкретни цени. Няма нужда някакъв трети играч да помпа пари в системата за увеличаване на ценовото равнище. Няма. Естествено, че страхът от това, че ценовото равнище може да падне, е породено от това, че идеята на Кейнс, всъщност, която защитават Fractional Reserve Free Bankerите, че в крайна сметка цените, пазар е несъвършен. В краткосрочен план цените не са гъвкави, те не могат да спадат. Когато тръгнете да търсите по-големи кешови баланси, очаквате цените да спаднат в икономиката, много често в краткосрочен период те не спадат, което практически води до икономическо неравновесие, затова банката трябва да отдаде кредит. Което не е така. 100% зависи, казват, ако някой човек просто си оставил парите в банката, той преценява, че трябва да са там.
за този човек има кешовите наличности в банката, които са 100%, там имат много важна икономическа функция. И тя е, че бъдещето е несигурно. Парите са текуща стока, те не са бъдеща стока. Не можеш да ги дадеш под кредит на някой друг да ги ползва. Не може два икономически агента да ползват едновременно парите, защото имате дискоординация. Тотална дискоординация на ценовата система. За австрийците съответно, базирайки се на този индивидуален подход към икономикса, са важни относителните цени. Къде се впръскват икономически, къде се впръскват новия кредит? Защо Стоян се слага парите в банката, Владо получава кредит, като Стоян може да отиде с тази депозитна сметка и да си купи в същото време нещо. Този процес е много важен. За фракшнъри, за фрибенкерите, в лицето на Хоровиц и другите, няма значение кой индивид къде се слага парите и какво се случва. Важното е макроподхода, ценовото равнище, ценовото равновесие да е стабилно. Те не се интересуват. Те буквално си представят света, както ви показват на формулата. М по V равно на P по Y. Така, това е идеал. Нищо друго. В краткосрочен план пазара се проваля в това, но имаме възможността на търговските банки да емитират кредити. Ако започне търсенето, скоростта на парите да е много голяма и в един момент някой може да поиска тези резерви, то се връща към нивата на резерви. Затова имате нужда от златен стандарт при FreeBank. При Fractional Reserve FreeBank. Да има някаква коса, защото днес централната банка, какво се случва, ако хората започнат да харчат много и в един момент някой може да иска тези резерви. Ако той ги поиска, веднага Централната банка напечатва нови пари и ако това е било, примерно, веднага компенсира това с ново напечатани пари, за да компенсира ценовото равнище, което действително не отговаря на реалната производствена структура на икономиката. Последни думи? Финални думи. Има и правен дебат за това. Окей, излизат Fractional Reserve Bank и казват, ами какъв е този пазар, в който ако аз съм депозант и се съгласа банката да държи част от парите в наличност, ако аз съм съгласен и банката е съгласна да ги раздава под формата на кредит, какъв е проблема това нещо да се случи? Нали сме фрибанкери, нали всеки един договор трябва да се спазва? Нали? Това ви е идеята. Само че това, което поясняват ортодоксалните австрийци, по пример на Мари Робърт, е, че не всеки един договор може да има правна сила. Ако аз с професор Дмитров съгласиме, примерно, да напляскаме Стоян, ние навлизаме в неговата лична собственост. Няма как да създадете повече фидуциални пари, фидуциални кредити, отвъдното на реалните спестявания, отколкото има в наличност. Защото това е неправомерно. Вие можете съгласни банката да ги отпусне като кредит, ама това не е правилно издържано. Просто защото вие, банката, този депозит не е срочен. Вие ще го поискате, той е димен депозит, той е поискане. Тотална дискоординация. Съжалявам, че малко бързо говоря, се опитвам една много сложна, такава малко абстрактна тема да превърна за нещо съвсем просто. Най-общо дебата влиза в следните термини, върва към финал. Fractional Reserve Freebankerите смятат, че най-добрият пазарен механизъм за това да нямат свръхкредитна експанзия е банките просто да са принудени да държат някакви резерви винаги, съобразно пазара. Така те си го представят. Това е, нали, в техните очи окей. Но тук имаме уникалния принос лично според мен на Николай Герчев, че той обяснява, че има междубанков пазар. Когато има междубанков пазар, няма нужда ти да държиш резервите, ако някой ти поиска спрямо твоите депозити тези резерви. Просто защото той няма нужда да ги поиска. Той може да ги даде на междубанкови пазари под формата на кредит. Ти да го дадеш този кредит, той да печели от лихвичката. Т.е. всички банки в системата да са абсолютно да участват в процеса на кредитна експанзия. На същото така банките могат да увеличат клиринговите периоди. Няма нужда те постоянно да се застрашават една друга, да не си поискат резервите. Те просто могат да отложат клиринговия период за много дълго време, което също може да бъде проблем. И окей, финални думи. Мизес, големия спор. Мизес фрибанкър ли е? Fractional Reserve Freebanker или 100% резервист? Тук вече спора е голям. Истината е, че Мизес е смятал, че това да няма централна банка е пътят към 100% резерви. И той го показва многократно в най-различни текстове. За съжаление обаче, той претърпява една метаморфоза от в по-ранния си период, в Theory of Money and Credit 1912 година, която пише. Тогава той казва, че трябва, че фидуциарния кредит отвъд тези спестявания, повече ноти, повече депозити е нещо хубаво, защото спестява реални икономически блага. Няма нужда златото да непрекъсно да присъства. Това е икономическа загуба. Тези, които произвеждат злато, изхъбяват и енергия, и ресурси, и капитал,
много по-добре да се печатат някакви депозитни сметки, чекови сметки или банкноти. Това го казва между другото и това е аргумента на фрибенкерите. Днес, че ето Мизес си казва, че няма проблем да се издава фидуциарен, изкуствен кредит. Само, че той претърпява метаморфоза, отново господин Герчев обяснява това в един пейпер, в който казва, че Мизес преживява катарзис. И в човешкото действие обяснява, че той като се замисли за опасността от това банките да го правят това нещо и да свръхимитират, като се замисли инфлационния проблем, дискоординацията на лихвения процент, създаването на спестяния, които не съществуват, и бизнес цикъл, той осъзнава, че това е абсолютно пазарен феномен, който въобще не трябва да се пипа. И накрая... Окей, две думи. Бизнес цикъл, създава ли бизнес цикъл банкирането с щитични резерви? Според 100% резервисти категорично създава, защото емитира повече земни средства, отколкото има, което смъква лихвения процент по земните средства, т.е. На банки, там където се дават заеми от финансовите институции, което обърква времевите предпочитания и естествен лихвен процент, който би бил в икономиката, който би отговарял на реални спестявания в икономиката, т.е. създава проблем. Другите казват, че напротив, на банките чрез резерви връща нещата към равновесие, което е нещо супер позитивно. Ето защо и финал. Количествените улеснения днес бяха подкрепени от Fractional Reserve фрибенкерите, защото те казаха да, Федерален резерв излезе на ляп парична маса, парична база, с което подпомогна банките, за да се възстанови реално номиналното равнище на цените, т.е. това е супер мярка, естествено 100% резервисти казаха, това е пълна глупост, те объркват относителните цени, дават на определени банки, купуват с определени активи, това тотално дискоординира пазар и е голям проблем, просто за да завърша с нещо актуално. Съжалявам, ако е било малко по-разхвърно, надявах се да го кондензирам в по-кратко време.